Един от кандидатите за промоция в Първа футболна лига Витоша Бистрица си намери нов спонсор. Известна българска букмейкърска къща ще помага на клуба от Бистрица в следващите 5 години. Подробности по договора не се съобщават, но при участие на Витоша в елита параметрите ще бъдат завишени. Наставникът на отбора Костадин Ангелов обаче е убеден, че не трябва да бъдат изпреварвани събитията. Ние първо не си знали ли ще стигнем до ваража, защото остават още мачове. Аз вярвам, че това ще се случи, но пак казвам, като не е поставено на такова нещо като цел. Като отбора всичко идва от само себе си, благодарение на подкрепата, пак казвам, на нашия президент.